Малкото пространство не означава по-малко планиране. Особено ако целта е функционална кухня, разположена в хола. Но това не трябва да те стряска, защото съществуват напълно готови решения за малки пространства. С тях имаш и свобода за творчески решения. Такъв подход за кухнята си избраха и Боневи. Те искаха отличителна кухня, която пасва на вкуса им. И всичко нужно за приготвянето на ястията да си има собствено място. Искаха и да не крият неща от себе си, а всичко необходимо да им е на една ръка разстояние, за да спестят време и да си улеснят готвенето. Ние им показахме, че тайната съставка е в малките детайли за организация. Например, тези шкафове с вградени средни чекмеджета, които ти позволяват да подреждаш максимално функционално. Можеш да ги комбинираш с вратички и дръжки по твой избор, за да съвпадат с целия интериор. А можеш дори да ги превърнеш в собствен бар. Лесно е. С модулните системи от IKEA можеш да организираш кухнята както ти е удобно. А правилното комбиниране на тъмни и светли цветове помагат помещението да изглежда по-голямо. Ако искаме да виждаме всеки детайл, трябва да обърнем специално внимание и на осветлението. С подвижната лампа виждаш всичко – при миене, при рязане, а и внасяш уютна атмосфера в цялото помещение. И не забравяй, колкото по-малко пространство имаш, толкова повече решения имаме ние. Твоят дом. Помислен от теб, измислен от IKEA.